Първо тестово видео на новата ми камера DJI Osmo Action 5. Да видим как ще се получи. Да видим как ще е звука, картината. Не съм взимал микрофони на този етап. Тук има лек вятър, дано се чува добре. Ще направим едно леко каране за разгрявка. Май месец, днеска е супер ден, над 20 градуса. Право е перфектно за каране. Малко в морската, исках да отида до Сарафово, но вчера баля. В момента може да се стигне по черно от морската, само там, то ще е кално. Така че ще тръгнем. Малко по крайбрежната алея. И да видим как се получи видеото. Доста време искам си взема такава камера, се отлагах. Накрая се реших. Ето ще се снимам видеа за кеф. Супер време. Чудно. Има лек вятър, но скоро такива топли дни е нямало. Се валеше мрачно. Накрая да изпече. Мерси. Пускаме се към морската. Розовите флагчета още седят от Giro d'Italia. Направо беше голяма лудница в Бургас. Това сигурно е най-голямото спортно събитие, което е в България. Изобщо. Хеликоптери, хора, жандармери, колоездачи. Супер яко беше. Много се радвам, че успях да го видя.
Има вятър, да носа чува добре. По-нататък може да вземем микрофони. Ще проверя първо как се чува. Дано ъгъла на камерата да е добре. Настроил съм го в момента на 16 на 9. Малко по-нагоре. Има и вариант за 4 на 3 да се вижда по-нагоре или по-надолу. После ще го проверя да видя как се вижда. Надявам се да е добре. Мисля, че нагоре ще е по-добре. Направо страхотно време. Топло, тече. Ето ние на крайбрежната алея. Една от хубавите вело алеи във Бургас. Супер време и няма много хора. Делничен ден. Обикновено са от неделя. Тук е лудница от хора. Днеска понеделник, аз почивам, тъй като работя на смени и е супер приятно. Предполагам, че до Сарафово няма да мога да отида, защото че е кално. Вчера валя супер много в Бургас. Ето след обяда и вечерта. Така че ще е мокро сигурно. Но ще раздвижим по алейката. Интересно ми колко ще мога да записвам с камерата като време. Морето няма една вълничка. Супер. Направо красота. Evo. Значи има някакви много гадни мушички. Както се казва, колездачи се могат да различат без проблем над 15 вида насекоми, което се жал с истина. Вкуса им, т.е. Тук
Салтенгера обикновено е фул с народ. Супер спокойно. Едно сувенирче от Giro d'Italia. Едва успяхме да вземем. Общо взето всички сувенири са се разпродали още в Бургас. За радост успяхме да вземем тениска, там и бандани рекламни имаше, ранички. И за няма и 2 часа всичко свърши. Имаш 4 буса пълни с рекламни стоки и за 2 часа ги изкупи народа. Супер! Ето няма една вълничка. Не знам дали се вижда. Перфектно. По принцип тази била алея може да се стигне и до Сарафово. Мисъл има си пътите. И там имаше свлачите. Точно по-миналата година беше започнало. И сега в момента го правят и няма как да се мини. Има вариант само по черно, обаче сега ще е мокро със сигурност, защото валя много вчера. Се надявам за лятото да я отворят. Иначе от Сарафово по черно може да се стигне и до Поморие. Оттам по лагуната може да се мине, да се стигне до Равда Несебър. Като имам повече свободно време, ще го направя този маршрут. То сигурно много хора са го правили, ама е много приятно и красиво. По лагуната особено се минава. Може директно до Несебър Слънчев бряг, Хелените се стигне. Супер! Предполагам, че е мокро, ама ще проверим все пак. Ето тук е един много приятен плаж. Сигурно ще е мокро. Някакъв човек се връща, явно няма да стане да съм мини. Не, мокро е. Иначе преди от тук така напред се продължаваше и се кара долу по алеята до Сарафово. Ама май няма да го направя тая година. По черно е мокро. Друг път ще караме в морската. Голям кръста. Аз така спокойно морето не съм го виждал никога.
Не знам колко се виждам, аз ще снимам. Те първо ще разучавам функциите на тая камера, защото има толкова много настройки, които могат да се правят. В момента само единствено съм направил резолюцията да е на 4К 16:9. В принцип ще е по-хубаво качество на видеото. Дано се чува добре, защото това вятър има че няма се чува много добре, ама ще видим как тестваме в момента. Идем към солниците. Мерси. С моето старо колело купих го точно пандемията беше 2020 март-април, нещо такова. Бях станал 92-3 кг близо. Аз не съм от най-високите. И работата не беше нищо добре. Не бях се качал на колело от дете, от тинейджър. Ама викам, трябва да се направи нещо и го купих три колело. Тогава беше нещо от сорта на 450-500 лева. Просто алуминиева рамка, трябваше ми здраво колело за 95 кг човек. И за 6 месеца, много горе толкова, свалих 21-2 кг. Тогава и пушех много и най-хубавото, че и цигарите правих след. Дето се вика, една от най-добрите ми инвестиции. Иначе още с старите задвижвания, те вече такива почти не правят. С 3 венеца отпреди, 7 скорости от 3 по 7. Ма за толкова време не е мръднал. Супер страхотно време. Да видим после как се е получило видеото, че ми е много интересно. Тук ще я до моста и се върна и вече в моската. Че той вятър и тия мушички направо подърка. Тук това е пътя за Каблешково и може да се хвани вече към Слънчев бряг. Ама сега не ми се излиза на главния път. Не е от най-приятното да се кара главните пътища. Понеже ако карам по главен път, излизам по Южното Черноморие. Там има също велопътека до край море и може да се хване стария път към Черноморието Созопол, който е
той е успореден на главния. И с така горичка с дървета е супер приятно. Карате по смесено асфалт, черен път, нищо особено. Но лятото е сенчесто. Е много готино. Последна минута ги минах, защото имаше много големи порои и наводнения. И асфалта беше се изкъртил направо. Пътя на места го нямаше. Съм няма да са го оправили, ама другия път като почивам може и да се пусна надолу. Да видим как. Иначе по асфалт обикновено хващам към Маринка. Сега пътя за Малко Търново. И аз на поляна там, където движението не е толкова интензивно. Има си и табели. Че има колоездачи на пътя. И общо там после съобразяват шофьорите. На други ден, като почувам, ако е хубаво времето, ще направим да такъв трипи до там. Да видим как се получава видеото. Днеска сигурно е над 20 градуса в момента. Доста време не е имало такова хубаво време. Последните седмици едно мъгливо, вали, мрачно. Сега е перфектно. Ще трябва да изси по-нагоре тая камера, ама Ладно.